Добър ден! Днес ще продължим разговора за грешки в онкологията, които влияят на продължителността на живота на пациентите с рак. Днес ще засегнем такъв важен въпрос, като грешки при извършване на органосъхраняващи операции. В края на дискусията ще засегнем важния въпрос кога е възможно да се оперират пациенти с метастази и обикновени тумори. Нека обсъдим възможностите на циторедуктивните операции, включително при непълна циторедукция, когато след операция остава остатъчен тумор. Хирургичният метод в онкологията и до днес остава един от най-важните при лечението на онкоболни. Разработването на нови лекарства обаче промени качествено мястото на този метод на лечение. Ако в средата на 20 век хирургията е била единствената надежда за възстановяване, днес, благодарение на успехите на фармакологичната индустрия, значението на хирургичния метод започва да намалява, практически е престанал да се използва. И при много локализации на рак започнаха да се използват органосъхраняващи операции с добри резултати. Органосъхраняващите операции при рак изискват висока прецизност и внимателно планиране, тъй като целта им е да се запази функцията на органа при отстраняване на тумора. Същността на органоспестяващите операции е, че се отстранява само туморът, а органът или част от органа се запазват, например съвременните органоспасяващи операции при рак на ректума. Ще посветя отделно предаване на тази тема, препоръки за органосъхраняващо лечение на пациенти с рак на ректума. Днес говорим за органосъхраняващо лечение като цяло в онкологията. Защо стана възможно да се запази орган за онкоболен? Още през 70-те години участвах в разработването и прилагането на такива операции при пациенти с рак на белия дроб. Днес въпросът за органоспасяващите операции е проучен много по-широко и извършването на такива операции е станало рутинно в онкологията при много онкологични заболявания. Местоположение. При извършване на органоспасяващи операции е важно да се определи коя част от органа трябва да бъде отстранена. Поради сложността на такива решения при извършване на органосъхраняващи операции, много лекари правят непростими грешки, които намаляват ефективността на такова лечение и съкращават продължителността на живота на пациента. Какви грешки са най-чести при извършване на органосъхраняващи операции? Първият е недостатъчна онкологична радикалност. Непълно отстраняване на тумора, което може да доведе до рецидив. Втората често срещана грешка е грешка в стадирането. Неправилното определяне на стадия на заболяването може да повлияе на избора на метод на лечение. Трето. Днес органосъхраняващи операции се извършват след химиотерапия, хормонална терапия и лъчетерапия. Ето защо е важно да се определи степента на разрушаване на тумора. Следователно, грешка е невниманието към резекционните ръбове, оставяне на ракови клетки в областта на резекцията, особено при оценка на степента на увреждане на мигриращите туморни клетки. Често срещана грешка е неправилно определяне на границите на тумора, прекомерно отстраняване на здрава тъкан или оставяне на част от тумора. Грешките включват увреждане на критични структури, нерви, кръвоносни съдове или други жизнено важни елементи на органа. Сериозна грешка, недостатъчен контрол върху лимфните възли, пропускането на засегнатите лимфни възли може да доведе до разпространение на заболяването. За да се предотврати такава грешка, е важно непрекъснато да се следи състоянието на лимфните колектори по време на предоперативно лечение или облъчване. Лечение. Често срещана грешка е неправилният избор на хирургичен подход,
което може да доведе до трудности при извършване на операцията, остатъчен тумор, рецидив на рак или усложнения. Много грешки са свързани с непълен интраоперативен контрол. Липса на адекватен контрол върху състоянието на органа и тумора по време на операцията. Туморните клетки мигрират в здрава тъкан, така че е важно да се премахне колкото е възможно повече туморното поле. Здрава тъкан, която съдържа мигриращи ракови или стволови клетки. Грешка при извършване на органосъхраняваща операция включва използването на неадекватни технологии, използването на неефективни или остарели инструменти и методи. Има грешки, свързани с недостатъчна защита на здравите тъкани. Когато здравите тъкани са увредени поради небрежно боравене с инструменти. Има грешки при нарушаване на техниката на зашиване, което може да доведе до разрушаване на конците или влошаване на функцията на органа. Неправилно използване на реконструктивни методи. Неправилно възстановяване на органа след отстраняване на тумора. Грешки при определяне на жизнеспособността на тъканите. Неправилно решение за запазване или отстраняване на част от орган. Грешка – игнориране на характеристики на пациента, като възраст, придружаващи заболявания, които могат да повлияят на резултата от операцията. Възможна неправилна оценка на анатомичните особености, неправилното разбиране на анатомията може да усложни операцията. Например, операция за запазване на гърдата на малка млечна жлеза. Органосъхраняващите операции не могат да се извършват при липса на интраоперативна диагностика. Например, използването на ултразвук или компютърна томография за потвърждаване на пълната резекция на тумора. Неспазването на асептика и антисептика увеличава риска от инфекции и усложнения. Сериозна грешка при извършване на органосъхраняваща операция, когато времето на операцията е неправилно. Например, извършване на операция в късен етап, когато органосъхраняващата интервенция вече не е ефективна. Не може да се пренебрегне мултидисциплинарният подход, липса на взаимодействие с други специалисти, което може да влоши резултата. Значението на мултидисциплинарния подход при определяне на реда и обема на операцията в комплекс от терапевтични ефекти върху тумора и тялото на пациента. Сериозна грешка е подценяването на необходимостта от рехабилитация. Липсата на план за възстановяване на функцията на органа след операция и особено за възстановяване на отслабената противотуморна защита на човешкото тяло след края на специалното лечение. Всяка от тези грешки може да доведе до сериозни последици за здравето на пациента. Така че е важно внимателно да се планират и извършват такива операции. Следователно, успешното провеждане на органосъхраняващи операции изисква интегриран подход и грижа на всички етапи от лечението. Вече казах, че днес, когато се лекуват онкоболни, фокусирането само върху хирургичния метод е грешка. Защо е невъзможно да се оперира рак, но е необходимо да се лекува комплексно болен от рак? През 60-те години беше открито, че дори при малки размери на рака, раковите клетки вече се откриват в кръвта и костния мозък. Така възниква концепцията за системно увреждане при пациенти с рак. Последицата от това откритие беше промяна в тактиката за лечение на пациенти с рак. Значението на хирургията намаля, а медикаментозните методи заеха първо място. Такива промени в тактиката в онкологията промениха отношението на онколога към органосъхраняващите операции. Ако по-рано онколозите са се опитвали да премахнат целия орган с тумора,
Днес при много тумори е възможно да се извършват органосъхраняващи операции. Тяхното прилагане стана възможно поради повишената ефективност на лечението с лекарства. Появата на нови лекарства разширява обхвата на пациентите, на които могат да се препоръчат органосъхраняващи методи за отстраняване на тумора, без да се намалява ефективността на лечението. Защо идеята, че операцията може напълно да излекува онкоболен, е погрешна? В човешкото тяло остават множество ракови стволови и циркулиращи клетки, които са свързани с неуспех след хирургично лечение. В същото време, допълването на операциите с лекарства и лъчеви методи, които убиват част от раковите клетки в човешкото тяло, значително подобрява прогнозата. Днешната стратегия за лечение на пациент с рак е да се премахнат колкото е възможно повече туморните клетки от тялото. За най-честите тумори като рак на гърдата, рак на белия дроб, рак на простатата, продължителността на живота на пациента се свързва главно не с операцията, а с ефективността на системното действие, насочено към отстраняване на туморни клетки от човешкото тяло. Се дава хирургичният метод спомагателна роля, като премахва само остатъка от тумора. Ето защо органосъхраняващите операции стават все по-чести при лечението на пациенти с злокачествени тумори. Въпреки значителния напредък в лечението на пациенти с рак, днес не е възможно напълно да се премахнат раковите клетки от човешкото тяло. Раковите клетки непрекъснато мутират и някои клетъчни клонове развиват резистентност към ефектите на лекарствата. Така че използването само на хирургични методи може да доведе до дългосрочни ремисии при малка категория пациенти. Това са случаите, когато близки споделят, че техни близки са живели години след оперативно лечение. Обикновено това са хора с добре работеща имунна система, в кои клетки на имунната система убиват или потискат раковите клетки. Можете да намерите механизма на действие на човешките лимфоцити върху раковите клетки в линкове. Има малка група тумори, за които системният характер на лезията не е решаващ фактор. Така че органосъхраняващо лечение при такива пациенти може да се проведе без системна експозиция, например аблация на малък бъбречен тумор, когато орган запазващото лечение става възможно без допълнително системно лечение. Пациентите често задават въпроса: възможно ли е да се извършват органосъхраняващи операции при големи тумори? Грешка ли е органосъхраняващата операция в такива случаи? Тук е важно да се определят възможностите за медикаментозно системно лечение. И ако видим добър отговор на тумора към предоперативното медикаментозно лечение в редица случаи, при напреднали тумори е възможно да се направят органосъхраняващи операции, но при напреднали тумори е по-добре да не се рискува и да се прави разширени хирургични интервенции. Напредъкът в създаването на нови лекарства днес промени мнението на онколозите за възможностите за хирургично лечение на пациенти с напреднал стадий на рак. Освен това, се появи терминът непълна циторедукция. Това са случаи, когато не е възможно напълно да се отстрани туморът оперативно. Например, извършване на операции при наличие на далечни метастази. Но напредъкът във фармацевтичната индустрия направи възможно извършването на такива нерадикални операции при някои пациенти. В такива случаи, медикаментозното
Медикаментозното лечение и лъчетерапията допълват възможностите на хирургичния метод. При пациенти с напреднали форми на тумори, прогнозата зависи не от операцията, а от чувствителността на тумора към медикаментозно лечение и лъчетерапия. А дългосрочните добри резултати се определят от състоянието на защитните реакции на човешкото тяло. Ето защо при напреднали форми на рак след специално лечение е задължително възстановяване на нормалния метаболизъм, което е свързано с противотуморната активност на човешките лимфоцити. Както вече казах, днес възможностите на хирургическия метод са значително стеснени. И за много видове рак, използването на една операция без допълнителна терапия е сериозна грешка в лечението на напредналите форми на рак, доведе до максимално възможното, но не и пълно отстраняване на туморна маса чрез хирургични методи. Циторедуктивните операции са хирургични интервенции, насочени към максимално отстраняване на туморната маса, често използвани в напреднал стадий на рак. При такива операции е важно да се намали обемът на тумора, така че последващо лечение като химиотерапия да бъде по-ефективно. Въпреки това, както при всяка хирургична интервенция при рак, съществува риск от грешки, които са най-чести при пациенти с напреднали форми на рак. На първо място това е непълна резекция на тумора. Оставяне на значителна част от тумора, което намалява ефективността на последващата терапия. Възможно е да има грешки при оценката на степента на тумора. Подценяването на истинската степен на лезията може да доведе до неадекватна хирургична интервенция. Неправилна оценка на състоянието на пациента, извършване на операция без отчитане на общото състояние на пациента и придружаващите заболявания, което може да увеличи риска от следоперативни усложнения. Грешка, нараняване на околните органи, случайно увреждане на съседни органи, например черва, черен дроб, което увеличава риска от усложнения. Не трябва да се отделя достатъчно внимание на отстраняването на метастазите. Трябва да се пропускат метастази, особено в отдалечени органи или лимфни възли. Понякога хирурзите вземат недостатъчен брой биопсични проби по време на операцията. Недостатъчна диагностика на степента на лезията, което може да повлияе на резултата от лечението. Поради големи области на увреждане, в някои случаи се наблюдава непълно възстановяване на кръвоснабдяването, грешка в реконструкцията на кръвоносните съдове, което може да доведе до тъканна некроза. Сериозна грешка е неправилният избор на обем на операцията. Извършване на операция, която е твърде обширна или обратно недостатъчно радикална. Има грешки при извършване на лимфаденектомия. Това е непълното отстраняване на засегнатите лимфни възли. Хирурзите, които не познават основите на онкологията, често не спазват онкологичните принципи. Нарушават правилата за работа с тумор, което може да допринесе за рецидив на заболяването, което води до увеличаване на миграцията на туморни клетки. При големи обеми отстранени тъкани възниква интраоперативно кървене. Ненавременно или неадекватно елиминиране на кървенето, което може да доведе до усложнения. Освен това, загубата на кръв води до хипоксия и стимулира метастази. Неспазването на асептиката увеличава риска от инфекциозни усложнения в следоперативния период. Грешка е неправилното планиране на достъпа до тумора. Неуспешен избор на хирургичен достъп може да усложни операцията или да увеличи травматизма. Например, извършване на лапароскопска или роботизирана операция вместо отворена. Има грешки при избора на метод за резекция.
Грешен избор на хирургична техника за отстраняване на тумор. Неправилната техника на зашиване може да доведе до повреда на анастомозата или вътрешно кървене. Грешките при хирургичното лечение на често срещаните тумори включват неправилно използване на интраоперативни образни методи, недостатъчно използване на ултразвукови КТ или ЯМР методи за проследяване на състоянието на органа и тумора. Сериозна грешка при провеждането на интраоперативната диагностика. Например, липсата на експресен хистологичен анализ. Грешка по време на реконструкция на орган. Неправилното възстановяване на анатомичните структури може да намали функцията на органа. Не могат да се пренебрегнат принципите на мултидисциплинарния подход. Липсата на взаимодействие с онколози, рентгенолози и химиотерапевти. Грешка. Неправилно лечение на усложнения. Ненавременна или недостатъчна реакция на усложнения, като тромбоза, перфорация, инфекция, трябва да се има предвид особено при пациенти, които са се възстановили от коронавирус или са били вакцинирани, за да се предотврати коронавирусната инфекция, рискът от развитие на рак при пациенти, които са имали коронавирусна инфекция или са вакцинирани, изисква отделно разглеждане. По тази тема ще подготвя интересно съобщение, в което ще говоря за профилактиката на тромбозата при тази част от пациентите. И ще отговоря на въпроса каква е връзката между рака и коронавируса. Всички тези грешки могат да повлияят негативно на резултата от лечението, да доведат до рецидив или увеличаване на усложненията. Успехът на циторедуктивната хирургия зависи от внимателното планиране, стриктното спазване на хирургичните стандарти и интегрирания подход към лечението. Въпреки това в редица случаи наблюдаваме, че пациенти, които са получили само хирургично лечение на напреднали тумори, живеят с години. С какво е свързано това? Раковите клетки непрекъснато възникват в човешкото тяло поради мутации. При здравия човек имунната система е в състояние да потисне растежа на раковите клетки. В такива случаи се наблюдават добри резултати от лечението. За съжаление, при повечето пациенти ракът се развива на фона на отслабена имунна защита на организма. Ето защо през последните десетилетия методите за укрепване на противотуморната защита на организма привличат все по-голямо внимание от страна на онколозите по света. Вече говорих за работа в тази посока, ще оставя връзки към видеоклипове по тази тема по днешното предаване. Понякога лекарите и пациентите се питат защо методите, които укрепват защитните сили на човешкото тяло, не само увеличават продължителността на живота на пациент с рак, но и лекуват най-често срещаните човешки заболявания, като хронични възпалителни заболявания, хипертония, ангина пекторис. Универсалният ефект на лечебните методи, които укрепват човешкото тяло, е свързан с общността на патологичните процеси. Затова започнах да публикувам на страницата си метод за лечение на хипертония, като част от метода за предотвратяване на рак. Онлайн лечението на хипертония не е сложно и високо ефективно. Противотуморните режими са с порядък по-сложни. Затова започнах превентивната работа на моя канал не с предотвратяване на метастази, а с лечение на хипертония. Антитуморният ефект на плиткото дишане след края на специалното лечение и основният регулатор на метаболизма, въглеродният диоксид, изискват други начини на метаболитна промяна. Лечението на хипертонията е много по-малко сложно. Началният етап на нормализиране на защитните сили на организма при пациенти с хипертония. Смятам да публикувам антиметастатични схеми,
ако вашите коментари са успешни при лечението на хипертония. Затова препоръчвам на пациентите, които са започнали да овладяват моя метод за нормализиране на метаболизма чрез повърхностно дишане, да публикуват информация както за положителните резултати от метода, така и за трудностите в коментарите под видеопроцедурите. В следващото предаване за пациенти с хипертония ще публикувам втората процедура. Линк към първата процедура можете да намерите в описанието под видеото. До следващата среща в моята платформа, на която публикувам въпроси, свързани с превенцията на най-разпространените болести на цивилизацията. Моите разговори са важни за тази категория хора, които разбират, че природата, създавайки човек, го е надарила с уникални механизми за саморегулация. Моята задача е да помогна на тези, които искат да овладеят тази област и да намалят разходите за закупуване на лекарства.